Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Роман Карасев. Пожелавам на всички здравейте и успех отборно первенство по джудо България, София. Снимам един репортаж основно за джудо клуб Кодокан и за други клубови, които приеме участие в тази състезание. А сейчас я хочу сказать на русском языке. Здравствуйте, дорогие зрители видеоканала «Планета Дзюдо». Я Роман Карасев. Сегодня я нахожусь в городе София, где проходит клубный чемпионат Болгарии 2023 года. Я хочу пожелать всем участникам этих соревнований здоровья и успехов. В основном я сегодня буду снимать репортаж о клубе дзюдо Кодокан Пазаджик, ну и также о других клубах, которые будут принимать участие в этих соревнованиях. Так что приятного просмотра. Возможно, по пути видеосъемок я еще буду брать небольшие интервью со спортсменами, которые принимают участие в составах своих клубов. Так что добро пожаловать на планету дзюдо. Вот здесь вот проходит соревнование сейчас. И давайте мы посмотрим, зайдем внутрь, что происходит. Увидите обстановку. Пази!
Давай!
Франков. За нас и за нашия отбор. За другите момчета, те са още млади, но въпреки това показват наистина прекрасна борба, прекрасна воля и много се радвам за тях. Но без нашите треньори това нямаше да е възможно. Ами, какво да кажа? Не мога да кажа, че не трябва да се подценява никога съперника, независимо дали е добър или по-пресен, както се казва. Никога не трябва да се подсоява, защото не знаеш кога откъде може да ти дойде, както се казва. Може винаги да бъдеш изненадан от който и да е съперник. Защото всички са тук за да победят, никой не е тук за да падне. Благодаря. Състезанието беше много на ниво, изключително силна конкуренция, обаче не бяхме дали повече за това. Победа до Татари. През годините съм участвал в други пъти, взимали сме трети места, вице-шампиони, но сега победихме със напълно заслужено и взехме първото място на Татарската. Четка са изключително тренирани, изключително ли са тренирани и всеки успех, който сега от група там ще получават, е напълно заслужен. Силна конкуренция, абсолютно на ниво, но ние сме дали малко повече за това. Благодаря. Против дисциплина. Доволен съм.
се бориха момчета, дадоха всичко от себе си и така. И аз съм доволен, да. Силнички са и те тренират, все пак тренираме, за да побеждаваме. Никой не се е дал лесно. Благодаря. Доволни сте, станахме шампиони и това най-важното. И всички се бориха от сърце, дадоха всичко от себе си и затова станахме шампиони. И те се бориха, ама ние тренираме повече и затова и побеждаваме. Тренираме повече и се раздаваме повече. Благодаря. Еми, беше много трудно, но преботахме до края. Успяхме да се преборим с първото място. Сега за първи път на мъже. Да. Иначе се боря преди на старша до 21, ама не преди на мъже. Еми, всички тренираме много яко. Мисля, че заслужаваме да станем първи днеска. Да. Еми, и те тренират много яко, разбира се, ама няма малко по-яко. И затова ние станахме първи. Еми, много яко ни тренират, аз мисля, че сме големи късметри да имаме такива треньори. Напълват ни да ни тренират, правят яки тренировки. Добре, благодаря. Еми, доволен съм, станахме американски шампиони на мъже. Това е доста голямо постижение. Най-доброто първо постигнахме. Еми, на всички момчета, дето победиха, ще браво. Добре се спориха и спечелихме заради тях. Еми, браво на тях, че е пак, нали? Станах втори, ама тренираме повече и това се показва. Благодаря. Доволен съм. Спечелихме купата, първи сме в България, най-добрия клуб. Няма какво повече желаш. Бих казал, че имаме неща за подобряване определено, но общо взето се справихме добре. Важното, че сме първи. Как им казвам, винаги си остават такива страхотни, уникални по себе си и да продължаваме на мачка. Бих им казал да се страхуват. Благодаря. Много съм доволен, днес станахме шампиони. Мъже, момчетата показаха характер и воля за шампиони и разгромиха конкуренцията. При момичетата за трето място загубихме от отбора на ЦСКА. Малко шанс да ни достигна, за да вземе бронзовия медал. Много съм доволен от тях. Справихте се страхотно, показаха, че цяла година са тренирали усърдно и най-вече воля и характер за победа. Желаем успех, да са живи и здрави и винаги да ги побеждаваме. Добре, благодаря. Благодаря, съм нормално. Спайдаме, вчера да ни казахме всички. Ние сме най-добрите, само трябва да му си вземем купата. Имаше няколко посреща такива много трудни, като само въпрос на шанси на волята на момчетата успяхме да победим. На полуфинала и на финала. Имаше силни отбори, хубаво състезание, имаше интересни срещи. Интересно, да. Има интересно състезание, има напрежение, има емоции. Това искаме. Състезанията държат интереса. Пожелавам още много пъти да става чемпион на България и на по-големи състезания, ако могат. Благодаря. Вот и подошел к концу чемпионат Болгарии среди клубов. На этот раз клуб «Кадакан» Пазарджик среди мужчин занял первое место. Девушки клуба «Кадакан» Пазарджик стали пятыми. Я поздравляю от себя клуб «Кадакан» Пазарджик. Желаю всем здоровья, успехов. Занимайтесь дзюдо. Знайте, что дзюдо не заканчивается на соревнованиях. Изучайте, исследуйте и обменивайтесь опытом. А всем клубам, кто боролся здесь сегодня, другим клубам, я тоже желаю здоровья и успехов. Вы смотрели «Планета дзюдо». С вами был Роман Карасев. До видания.